И здравейте, аз съм Frogger BG и днес с Ники той ще ме заведе в оръженията, както помните от миналия епизод. Ето, това остана. Само лъкът ли? Много е силно. Окей. Ела да минем ето оттам. Добре, По-добре. Според мен е по-безопасно. както кажеш. О, не! Кой е този? Босът. Какво правите? О, не! О, не! Той се бие! О, не, той се бие! О, не! О, не! Горкичкият! Оръжието ми. Добре, ще се боря, за да те спася. Така, най-после ще те размажа. Ще те размажа. Този тук е... Привет! Да, хора. Това беше поредица. Първият поредица. Да, значи... И да отпразнуваме победата на зомбитата. Да, На хората. така. И сега ролите. Аз бях Frogger BG, главният герой. На име Мони. Да, на хората. Да. Цялото име. Вторият главен герой. Аз. Ники. Като Втория главен герой човек. да. И... Който завежда. Който завежда. И теб, ти си главният зомбос. Главният най-силен зомби бос. И теб, второто зомби, не чак толкова важно, много силно, Fireboy. На име Бобо. И това беше от нас най-готината поредица. Първа част, но не се подготвяйте. Очаквайте още една. Втора, да. Довиждане.